Ако от някъде долавяш мелодия на гайда, да знаеш в сърцето му е или някъде се върти чеверме. При нас е и в двата случая. На гайдаря хем му е в сърцето гайдата и мелодията, хем се върти и чеверме в родопско сърце. Заповядайте при нас. Имате възможността да си изпечете каквото пожелаете по ваш вкус. Да се насладите на гледка от високо и близост до природата. За резервации позвънете на посочения телефон. Ще ви очакваме. И не забравяйте, за нас вие не сте само гости. Вие сте част от нашето семейство. Добре дошли!